бе, дето, стига да ми командваш. Как няма те командам, бе? Аз трябва да те командам, бе, като малка. Като малка... Трябва да учиш. Чули ме? Искам да учиш, да учиш, да учиш. Това ще станеш като пораснеш. Лекарка ли? Полицайка ли ще станеш? Не, лекар. Лекарка? Зъби ли ще правиш? Или ще операции? Аз ще брам зъб. Зъби? Пломбе? Ще правиш там. Ти ще им изкараш зъбите, бе ти. Ма има, а хората имат дупки. Пломби ще им сложиш. Ще ги пълниш с... Защото моята е... Ще ги пълниш с цимент. С цимент ще ги пълниш. Не можеш да Оправиха. правиш. Да, оправиха. Мамо, трябваш ли? Добре. Айде, чао. Чао, хора! Чао, хора. Напишете коментар и един лайк и камбанката. Да знаете. Айде, чао! Чао.